Откачена съм била, какво ми се надуваш, да не съм ти жена. Ще ти покажа кой е шефа на мига. Аз много ясно запомни ме така. Да, ще бъда много готина и луда. Такава стартована и заблуда. Не, мога да съм нежна и груба. Готина, яка и много откачена. С тебе няма да съм друга. Такава стартована и заблуда. Не живея за вчера. Готина, яка и много откачена. Влезам като на шенга, секс on the beach, коктейла на нощта. Затворите уста, прегощаш канела, но не гордостта. Мога да бъда лимон или мече, какво ти се пада, тегли си късмече. I'm the queen, но ми го няма царя. Яката допара, респект или шамаря. Яката допара, сега ще ва запаля, сега ще ва запаля. Яката допара, сега ще ва запаля, сега ще ва запаля. Ще бъда много готина и луда. Такава стартована и заблуда. Не, мога да съм нежна и груба. Готина, яка и много откачена. С тебе няма да съм друга. Такава стартована и заблуда. Не живея за вчера. Готина, яка и много откачена. Яката допара, сега ще ва запаля, сега ще ва запаля. Яката допара, сега ще ва запаля, сега ще ва запаля. Кой ще я бара, кой ще я бара? Кой ще я бара, кой ще я бара? Кой ще я бара, кой ще я бара? Бара и давай бара. И няма други схеми, всичките пантери ще ти дадат като котенца пред гери. Мяу. Това е моята игра с един ход, ще те размажа най-много с два. О, да, ще те бързам, ще те бавя, ще те карам да се чудиш как да не забравиш сега. Да, само е така, само е така, само е така, ще те надъхам веднага. Ставай, ако искаш да танцуваш, заповядай. И за нещо повече не се надявай. Пожелай си нещо диво и после сядай. Наблюдавай. Яката допара, кой ще я бара, кой ще я бара? Яката допара, кой ще я бара, кой ще я бара? Ще бъда много готина, готина. Ще бъда много луда, луда. Ще бъда много готина, готина. Луда, луда, готина, готина. Ще бъда много готина, готина. Ще бъда много луда, луда. Ще бъда много готина, готина. Луда, луда, готина, готина. Ще бъда много готина и луда. Такава стартована и заблуда. Не, мога да съм нежна и груба. Готина, яка и много откачена. С тебе няма да съм друга. Такава стартована и заблуда. Не живея за вчера. Готина, яка и много откачена. Яката допара, сега ще ва запаля, сега ще ва запаля. Яката допара, сега ще ва запаля, сега ще ва запаля. Кой ще я бара, кой ще я бара? Кой ще я бара, кой ще я бара? Кой ще я бара, кой ще я бара? Бара и давай бара. Там няма толкова сняг, обаче по-студен, по-дух. Право, Тук по-духа. и тук, направо. Като се знам на домовина. Не, направо да умирам от тук. Това защо го Ябълки. съблеках и аз не знам. Айде, Кученях. що си го събрах? Утици. Ми трябваше аз да ти да си седиш пред децата. Ма не мръзнеш. Седех тук на топло при тях, ти... Ема аз ще отвалих това. Не трябваше да отваля.
И тук виждам още една Тя ябълка. 2,5, вика, май няма да бързам да я слагам да спи. 2,5 заспа и 4,10 стана. Колко и се спи, толкова се няма. Тук ще я махна тази. Малко тези кислички ви пратила в кашкавалчи. Искаш ли? Хайде дописам Искаш ли лицето. кисличка? Тя си измия ръцете. Те оздравяли ли са нормално? Много я боли глава. Ами мен така ме болеше много. Да, баба. Хайде пи лекце да... Има, как да няма. Да го оставя? Добре. Искаш ли кисличка? Я трябва да взема си взема телефона, викам да Диана, дай да звъним на майка. Тя и си, баба вика, звънни ми и аз извъннах. От Джумбо нататък е лед долу път. А имаш ли навяване до поп? Там се духа и раб. Не, обаче... Прочети пашета. Дала тихо и свърляла се. Тук ще ги убиси. Да бе. Абе стига глупости. Временно твоето време е много малко. Постоянно. Пак молива сложи от двете страни на молива. На терасата. Те ще замръзнат. Много студено. Мира как го... Това не знам какво е. Телешко. Тя викаше замира, ама тя много трудно го замира. Така. Не е две така по едно месце, ако може да чукам. Не. Защото е домашно. Не. Бабо. Предвид, че и това е за фризера. Аз съм взела тиквички, грах. Виж маш. Горе много ли е фанал лед фризера? Аз съм път... Горния ред съм. Да, не, той е горния. Стъклата са заледени. Татата ще направим тилан и кафе. Това не тъй няма да прекирам. Ира, ела, ти дам едно лекарство. Ела, Не искаш ли баба кифли? ела. Айде от това лекарство да пиеш. Това не е хубаво. Хубаво ли е това лекарство? Не. О, на баба сладоранката. Това трябва да ти го пада на тебе. Дето не е захаросно. Виж как го яде. Да, ама една лъжичка само, после втора. Една лъжичка на ден. О, Така. Техно. Ето имаш мот, имаш ми си го доизпила. Еди сега да го допиеш. Не. Ако искаш. да. Не бате бабе, моля те, защо го биеш? Искаш ли бомбонче? Иде, виж, купихме ви бомбонче. Ти нали обичаш мама? Сядай долу, Мира. Искаш ли? Да. Вие обядвахте ли? Да, по една паничка супа изядаха. И Мира, да не повярваш, черпак и кусури бех си пала в паничката, тя си го изяде с бати там на масата. Той има брая. Не. Ти яде ли? Мира.
Имат ядки тия вътре. Мира. Това сигурно е суров суджук, да знам. Утре ще правя палачинки. Тя лешкото да го прибираме. Еми да, ще гледаме да чукам по-малко от него за Мира, няма за нас. А отдолу ще слагам други. Малко по-пререни. А това? Това е Милан за така. Така, хора. Внимавай, че има ядка. Той тук е на Давай сега, къде е това? Това ли е? Ето ще има, що си внимава. Яко му суми. Няма какво има нищо тази седмица. А? Тази седмица няма да се купува нищо, когато има връщане. Буквално тук не е. Има ядка, внимавай. Защо го налапа целия Мира? По-малко ръбай. Има и топла вода, ако искаш вече на пари, аз да спестим да има. Сметката и те сме ходилника и напомни. Така, хора. А сега Висулките му ден. Машки висулки пред вратата. Вечката мляхме ги видех, той ги щупи. Имаме дърво. Тя за какво ще? месо. Нема ли го изядем утре? За какво ще? И пак се убежала на Гошо, па той не е видял какво. Можах да я разбера, вчера. Какво Мира? Няма. В туалет няма къде става. Мирка, много си мръсна. Има ядка вътре, Мира. Много ме прави да не задавиш. Дай ръчичката да изтрия. Тук ще има пънките. Снимавай, че има ядка да стипили. Така. Какво? Къде са? Ти имаш в устата. Я виж ако ядката добренька извади. Няма. Отвори устенцата да ти